Здравейте! Тази вечер с вас ще си поговорим как може да поддържаме доброто здраве без химични и изкуствени продукти и медикаменти. Само искам да разбера дали се чувам и се виждам. Изчаквам някой да ми напише. Чувам ли се? За хората вече виждам, че някой се появи на линия. Моля, напишете ми само дали добре се чувам и се виждам. Благодаря ви. Понеже не сте дали на тази програма, не сте разрешили да публикува вашето име, за това не знам кой ми пише, но сърдечно ви благодаря за включването. За хората, които за първи път ме гледат и виждат, казвам се Анелия Петрова. Майка съм на 3 момичета, за сметка на това пък баба на 2 прекрасни момчета. По професия съм учител, но сякаш намерих така и своето друго призвание да помагам на много майки да поддържат доброто ниво на здраве на своите деца, да подкрепят имунитета си и да се справят с различни предизвикателства. Като това, разбира се, се случва изцяло с натурални продукти. И преди да разкажа моята лична история, как аз се запознах с начините за поддържане на добро здраве, точно с натурални продукти, ще ви представя и моята гостенка и събеседничка Петя Йонкова, която е психолог. Здравей, Петя! Само си пусни микрофона, Петя. Тя е психолог. Много се радвам да се видим. Сега ще те представя накратко, което така, ти можеш да допълниш, нали, после. Петя е психолог, хомеопат и работи с капките на Бах. За да разберете каква е нейната роля тук тази вечер в разговора с мен, ще разкажа моята история. Съвсем накратко. За първи път така се замислих, че нещо не правя както трябва, когато моето трето дете тръгна на детска ясла и много дълго боледуваше. Дълго и често. За кратките 6-7 месеца тя изпи около 7-8 антибиотика и химични препарати и медикаменти, макар че преди това бях опитвала с други типове, уж не химични, аз всъщност не съм им гледала и съдържанието и съм се доверявала, че са били такива уж натурални продукти. Но доброто здраве не се постигаше и така след честите боледувания направи уртикария и тогава на мен ми беше казано, че трябва сериозно да се замисля по какъв начин ще подхождам към здравето на детето си и че не трябва в рамките на 5-6 месеца в никакъв случай аз задавам други химии, общо казано. И така от разговор с приятелка, тя ме насочи и ми даде друга гледна точка да се обърна към хомеопатията. Точно тогава аз вече бях започнала да се запознавам и с други средства, като продуктите на Aquasource, такива добавки, разглеждах, проучвах и в крайна сметка бях взела една опаковка водорасли, но така се бях насочила и към хомеопатията, както ви казах в началото. И така стигнах в медицински център Хирон при доктор Вилма Михайлова, която беше първата
м- направила ми комбинация от продуктите на Aquasource и тогава, 2 месеца след като започнахме продуктите, ми препоръча и да направим хомеопатична детокс терапия за изчистване на антибиотиците. И така вече 3 години успешно се справям голяма част с натуралните добавки и веднъж годишно ходим на така при нужда, за да видим дали всичко върви нормално при детето. Посещаваме и медицинския център. И там точно се запознах преди 1 година, може би, с Петя, която ви представих преди малко. И сега двете с нея ще се опитаме да ви разкажем повече и да ви дадем друга гледна точка, как може вие да поддържате доброто здраве без медикаменти. Тя ще ви разкаже каква е ролята от нейната позиция, нали, на хомеопат, ролята на хомеопатията, какво може и в какви случаи да я използваме. Така че, Петя, ти си да се представиш. Вие всъщност, Благодаря, Ани. преди да започнеш, само да кажа на хората, които ни гледат. Ако имате някакви въпроси към Петя или към мен, пишете в коментари. Случайно, ако гледате това видео на запис, слагайте някакъв знак или запишете запис и тогава задавайте въпроса, защото е възможно да не успеем да ги видим сега, по-късно да ги прочетем и също да ви отговорим. Така, Петя, ти си? Нещо на Петя мисля, че се случва с интернета. Но аз какво разбрах, докато Петя се включи така за хомеопатията и откъде всъщност го разбрах. Ето, мили приятели, от тази книжка. Това беше първата книга, която аз получих, даже отказ от нея, на някакъв файл и с голям интерес и любопитство започнах да я чета. И това може би така ми даде до някъде отговори за много от нещата, които аз съм се питала. В нея за първи път прочетох за хомеопатията, за миазмите, за ваксините. Няма да коментирам, но така открих, че при детето ми, да речем, има определен миазъм, който предразполага то така да боледува или да има точно определени състояния. При някои деца ги удря в гърлото. Всяко дете си има някакво слабо място, но си има така изразени такива състояния. Но след малко очаквам Петя да се включи, защото се разпадна нещо нейната връзка, но все пак, нали сме на живо. Исках много да я попитам и тя как се е насочила към хомеопатията, но това ще стане след малко. Сега мога аз да ви разкажа какво ми комбинира доктор Вилма Михайлова в началото, когато посетих медицински център Херон. Комбинира ми продуктите Колактив 3, зелена енергия и комплекс есенциални масни киселини. Тогава детето беше на 2 години и половина. Дозите, които тя ми препоръча, бяха сутрин 2 капсули Колактив, 2 капсули зелена енергия и 2 пъти по 15 капки есенциални масни киселини. Разбира се, аз нямах тогава никакви очаквания, просто се бях хванала като един удавник за сламка и давах редовно, всяка сутрин не пропусках. Ето Така, ме, ето, Ани. Петя, да,
Так му разказвах Пропадна връзката. какво ми беше комбинирала доктор Вилма Михайлова, но ти давам думата и с най-голямо удоволствие аз ще те изслушам. Как се насочила ти към хомеопатията? Да. Благодаря. Здравейте на всички! Радвам се да съм тук с вас. Казвам се Петя Йонкова и точно преди 8 години и половина, когато родих моята дъщеря, просто за мен тогава решение, нали, смисъл въпроса как ще я лекувам, въобще не стоеше по никакъв начин варианта, че аз мога да лекувам с химическите лекарства от аптеката. Така че започна едно ровене, търсене, четене и се спрях на хомеопатията. След като я заведох на хомеопат, много ми стана интересно и се записах да уча. Записах се да уча като така от интерес просто, заради, не знам, заради нея, заради интереса, заради това, което ме привлече в хомеопатията. И след като започнах да уча, всъщност реших, че това е нещото, което искам да правя и това е моето призвание. От тогава всъщност аз не съм спирала да уча. След това минах естествено курса на Бах терапията. След това завърших медицински курс към НСА 3 годишен. Това завърших и психология, защото смятам, че това е тясно свързано с хомеопатията, защото всъщност разболяването на хората основно става от конфликта, който те не могат да решат. Има някакъв конфликт, който се образува в човека, който той не може да разреши. Оттам идват болестите. Децата, интересно защо боледуват. Основно до 7 годишна възраст децата са прикрепени към майките си и според и мен и теориите е, че те всъщност боледуват конфликтите, които майките не могат да разрешат. Не винаги, разбира се. След една определена възраст, примерно към 3-4, те самите също вече имат някакви взаимоотношения, някакви неща, които наранявания, някакви неща, които не могат да решат и те самите също могат да боледуват от техните си неща. Не е задължително само на родителите, но основно когато малките деца боледуват е защото има нещо в семейството, което някакъв конфликт. Тук тръгнах малко в тази посока, защо всъщност съм решила психологията. Психологията естествено ми е още от ученичка исках да уча психология, но така се стекоха нещата, че тогава не я учих и дойде момента. Така, в момента от 3 години работя в медицински център Хирон, тясно в екип с доктор Вилма Михайлова. Харесвам това, което правя и така искам много към всички, към много хора да отправя това, което аз съм изпитала и това, което знам, защото всъщност ние вкъщи влизаме в аптека, за да си купим само паста за зъби или крем за тяло или нещо такова. Ние не използваме лекарства. Моето дете на 8 години и половина не е пило химическо лекарство. И разбира се, както знаете, ние работим с Aquasource. И Aquasource е така нещото, което може би допълва. Всъщност
То всъщност хомеопатията допълва. Тоест човек трябва да се... Понеже ние в момента храните, знаете, че са ни... И там вече има много химия. Въздуха, който дишаме, също не става и не струва. Така че ние имаме нужда от допълнителна храна и качествена, разбира се. И тясно работим с Аквасор. Знаете, Вилма Михайлова е директор трето ниво, нали така беше? Гледаме специалистите, гледаме кой колко и как се справя. Да, въпросът е, да. Въпросът е, че не искам да кажа, че ние си работим с двете неща, с всичко заедно. Просто всичко е много тясно свързано и си се лекуваме без никакви химически медикаменти. Ако мога сега така и аз да се включа, дори точно в този момент аз си мислех, защото може би и много други майки така си мислят, че те само с хомеопатията, когато приемат хомеопатия или отидат при хомеопат, приемат хомеопатия, това е достатъчно. А сега всъщност ти това, което каза, че хомеопатията допълва, защото храната е в основата на здравия организъм, добрата, качествената храна, а хомеопатията се справя с определени състояния. Правилно ли съм те разбрала? Точно така. Хомеопатията и бах капките, там много работиме на емоционално ниво. Тоест, наистина, когато има някакъв конфликт, заради който се получава някакво нарушение в организма, т.е. болестта, ние подпомагаме с бах капките и с хомеопатията. Но, за да поддържа човек едно добро ниво на здраве, да. Не, продължи сега, след това ще ти задам един въпрос. Това беше, да, нямам какво друго да кажа. Така, ти по принцип е важно, нали, да уточним, че ти си класически хомеопат. Да, разбира се. Много важно. Защото, да, би ли обяснила каква е разликата между класическата хомеопатия, така просто ясно хората да го разберат, нали, между класическата и тази, която е по аптеките. Защото аз съм прибягвала до монопрепарати, които са от аптеките и на много мои познати и приятели, и тук в групата съм споделила за течните секрети, алиум, цепа, и те стандартните там са, ти знаеш, потенциите 9, 15, 30. Да. Така, за сгъстяване, да речем, калиум бихромикум, но направи тази разлика, защото мисля, че е много важно хората да разберат. Да. Сега ще ви разкажа, да, всъщност няма нищо лошо от монопрепаратите, които се продават по аптеките на Буарон, т.е. всички потенции, там петици, деветки, 15-ка, 30-ка, аз също ги използвам. Разликата в класическата хомеопатия и тази, която ни предписват докторите, е в това, че ние винаги предписваме един монопрепарат. Обикновено работим с по-високите потенции, т.е. потенцията означава цифричката, която се намира, която е след наименованието на лекарството, т.е. потенция, примерно 15C. Сега ще ви обясня какво означава. Само да кажа, че ние предписваме само един монопрепарат, докато лекарите, като знаете, като отидете на лекар и той ви казва, сутрин ще взимате примерно пулсатила, след обяд, на обяд калиум бихромикум, вечер аконит, примерно. Нали? Те дават примерно по 2-3 препарата всеки ден с ниски потенции, като по този начин те работят само на физическо ниво и работят само на симптомите, които има в момента човек. Тоест, те не знаят кое лекарство точно ще подейства.
но и затова дават за по-сигурно, дават трите препарата, примерно, защото със сигурност някой от тях е добре показан и той ще свърши някаква работа. Докато ние работим само с един монопрепарат, даваме само едно лекарство. И сега ще ви обясня защо предпочитаме, примерно в остро състояние. Острото състояние е това, което човек, примерно грип, да кажем, или диария, и защо предпочитаме по-високата потенция. Сега първо да ви обясня потенцията. Потенцията е едно С се прави като от майчната тинктура на лекарството се вземе една капка и тя се разреди с 99 капки вода и силно се потенцира, разтръска, т.е. така се образува едно С, след което се взема от нея, от тази смес се взима една капка, отново се разрежда с 99 капки вода, отново се разтръсква 100 пъти, това е вече 2С. И е доказано, че след 12-та потенция вече няма молекула от веществото в лекарството. Тоест хомеопатията е само енергия, която самото вещество носи. Доказано е, че колкото по-разредено лекарството, т.е. 200С обикновено, когато ние даваме в остро състояние, колкото по-разредено, толкова по-силно действа. Т.е. на ниските потенции, да кажем 15С, ние действаме и въздействаме само на основното, така да го кажа, физическо ниво. С по-високата потенция се постигат по-бързи, по-лесни резултати, т.е. по-малко се дава, докато в ниските потенции се повтарят повече. Няма проблем, понякога аз давам 30С, примерно, по-често да се пие. Използвам ги също тези препарати. Въпросът е, че не ги използвам по няколко препарата наведнъж. Това е. Защо това е трябва да се посещава? Защо трябва да е добре по-скоро да се посети класически хомеопат? Тук може би така повече можеш да обясниш за интервютата, защо те са важни. Защото хубаво е човек или детето да посети класически хомеопат тогава, когато е здраво или здрав човека, защото ние търсиме така нареченото интервю, то протича около час и половина-два, в което ние разпитваме абсолютно всичко. Като казвам абсолютно всичко, говоря от раждането, нас ни интересува прохождане, първи зъбки, кога е проговорило, какво обича да яде, как спи, в каква поза. Казвам ги, защото това са интересни въпроси и понякога хората така са очудени защо всъщност това ме питат. Така е, защото ние търсиме т.е. конституцията на човека, и е хубаво естествено да не е болен човека на първото интервю, търсиме неговата конституция, като по този начин сваляме картината, така нареченото сваляне, интервюто, сваляне на картината, и търсим най-подобната картина, на която човека отговаря на някое лекарство. Тоест, всяко лекарство има много голяма картина с много симптоми и ние търсим най-подобното. Като знаете, че един от основните принципи на хомеопатията е подобното лекува с подобно. Ако някой има някакви въпроси, аз не знам наистина в каква посока точно да... Има много договорене за хомеопатията и не знам, в момента нашата аудитория доколко е запозната с хомеопатията. Целта е ние да ги запознаем и защо е добре да
и добавките, и хомеопатията, и как това. Ти сещаш ли се за някакъв случай, така последно, да речем, пресен случай при теб, за някое дете в някакво състояние, което така се е справило, или ти имаш поглед върху много деца? Ето, Авелия е един пример за това, Да, как ние се поддържаме. и да ви кажа, че децата отговарят толкова добре и толкова бързо на хомеопатията и е много готино. Ами да, искам да ви кажа, че най-честото, което се случва с децата е тяхната слабост в респираторния тракт. Първо да кажем, че кожните проблеми, още от бебетата, като се родят, обикновено нали, с биенето на ваксините, започват едни атопични дерматити, с които майките започват да мажат, или примерно има някакво обривче, с което примерно детенцето изкарва, да кажем, просто го изкарва нещо химично, то си го изкарва през кожата, което е супер, нали? Това е най-естественото механизъм на организма да изкара нещо през кожата, обаче ние веднага бързаме да го намажем с нещо, да го потиснем, т.е. или примерно с някакъв най-лошо естествено кортикостероид. И така няколко пъти, той обаче организма продължава да се бори, продължава, нали? Ние продължаваме обаче упорито да мажеме, след което обикновено всичко минава към респираторния тракт. Много често потискането на кожните обриви преминават в астма. Нали, почват първо бронхити, бронхиолити, оттам се започва вентолини, знаете, нали, там инхалациите с кортикостероидите Да. и така. Антибиотици и накрая се стига и до астма. Това е най-класическия така, най-класическото. Само ще те прекъсна. Да. Тук има един коментар. Моля, дамата, която е написала коментара, аз мога да кажа нещо. Благодарение на Ани пробвахме хомеопатия в комбинация с Аквасорс. 2 пъти за по 2 дни се справихме с силна хрема, температура. Но понеже не са дали разрешение, не знам чий е този коментар. Светло. Благодаря ти, Светло, да. Има и други майки, които така, с което аз съм се справила, нали, съм ги насочвала. Но много, много е хубаво, че Петя така се включва и тя. Ако имате въпроси, моля да ги задавате. Петя е на ваше разположение. Петя, ти подхвана темата за кожните, нали, за атопиците, за дихателните, за астма. Смяташ ли, че ролята на пробиотиците тук е много важна, защото това, което аз, нали, съм чела и съм се запознавала с много материали и съответно специално за астмата и дефицита на витамин D, също така съм чела, че води и до такива. Какво ти е мнението, освен, нали, хомеопатията, която за изчистване, но това пробиотици да се ползват, нали, за заздравяване на чревната бариера? Точно така. Абсолютно съм за и съм много добре, че ми го спомена, защото искам да кажа на всички, че нашето здраве е 90% свързано с чревната микрофлора. Тоест, ако там нещата са наред, ако имаме добра микрофлора, тук Не знам дали се чува, Петя. Аз не те чувам, но някой да ми напише дали я чувате или при мен е проблема. Относно микрофлората. Петя?
Напишете ми само, чувате ли ме? Не се чува. Не се чува. При Петя пак има някакъв проблем с интернета. Так, благодаря, Илианка. Благодаря и на Искра Стефанова, която ми даде обратна връзка. Докато се включи Петя, аз така се радвам дори, че тя подхвана темата за кожните проблеми при малките деца. Това, което аз знам, което аз съм чела и съм се интересувала много, е защо се стига до там. Това е... Благодаря ти, Дари, за обратната информация. Това се случва при майки, които не са се подготвили добре по време на бременността, преди раждане. Те са били с понижен имунитет, чревен имунитет, говоря. Затова съветвам много често жените да си правят профилактика, дали с програма Лесно начало, дали отделно само пробиотици. Тези, които очакват да имат бебенца, съветвам ги в края на бременността, когато наближава края на бременността, задължително да включат и двата пробиотика, ацидофилус и бифидус, ако не са могли през цялата бременност да ползват. Дори след като се роди бебето, е добре отново да продължат така. Те правят нещо много хубаво и полезно. Специално искам да обърна внимание на бебетата, които се раждат секцио. Добре е още с тяхното раждане да им се даде като захранване по малка част бифидобактерии при всяко кърмене. Така, много са важни първите, да не сбъркам само, първите 72 часа, мисля, че беше така, за да се колонизират и да се засели храносмилателната система на бебето, така че да му осигурява във времето добър имунитет. Разбира се, има много мнения, някои са противоречиви, дали деца с кожни проблеми, това води до причина за по-чести респираторни предизвикателства, заболявания, състояния, както искате, така го наречете, така го приемете. Но много от нещата, които съм чела, са, че и дефицита на витамин D също влияе за тези състояния. Добре е майките, ако имат съмнения, да пускат поне веднъж годината на дечицата си да изследват дефицит на витамин D. Добре е също да им се дават пробиотиците, коластрата. Коластрата е много важна. Стига децата да нямат някаква непоносимост и майката към белтъка на кравето мляко имам предвид, и майката да не се притеснява детето да направи някакъв обрив, но коластрата заради нейните растежни фактори, които тя съдържа, заздравява лигавиците. Ето, Петя, сега ще й дам думата отново. Заповядай, Петя. Извинявам. Аз запознах тук за... Не знам какво става. Не се притеснявай, ние си поговорихме за пробиотиците. Да. По време на раждане. Така че ти можеш да продължиш. Да, не знам докъде ме чухте, но за мен здравето на чревната микрофлора е много важна, защото 90% от това колко сме здрави е тясно свързано с това колко добра ни е чревната микрофлора.
Искам да кажа тук, че много важно за мен също е приемането на ензимите също, не само на пробиотиците. А, може ли да те прекъсна? Имаш ли наблюдение, защото аз имам, но ти да споделиш ензимите при бебета? При бебета с Нямам, колики нямаш съжалявам. наблюдение ти. Нямам. Все Защото аз още не. имам преки наблюдения как комбинация бифидус комплекс с храносмилателните ензими разделяме една капсулка от ензимите на 4-5 хранения на бебчето и в рамките на 2-3 дни осезаемо изчезнаха почти коликите. Увеличихме след това 2 капсули започнахме да Супер. прилагаме вече. И тотално изчезнаха коликите. Затова аз много ги препоръчвам в Аз комбинация също, да. ензимите, Сега да, но омегите. нямам наблюдения за колики. Да. Исках да разбера, ако имаш да споделиш и ти. Ако някой има някакви въпроси, да пише, аз ще предавам на Петя. Бяхме стигнали, Петя, до респираторните, честите респираторни така, Да, състояния, заболявания при децата. Мои да. приятели също Задължително е. идват. Да, кажи. А, исках да кажа, че много, много така и мои приятели пътуват дори от провинцията при теб, за да се консултират и са много доволни от хомеопатията. Така е, да. Да, исках да кажа също, че не е задължително естествено да има човек кожен проблем да го е потиснал, за да му се появят респираторни. Примерно, моето дете просто с раждането, това беше слабото място при нея. Знаете, че всеки един човек има слабо място някъде. И тя, докато не стана на 4-5 годинки, нали, така бяха чести тези заболявания, но разбира се, отминаваха нормално, с хомеопатия се справяхме. Така че, чакайте да се сетя. Сещам се сега за твоята Ави. Когато аз се запознах с нея, тогава я болеше много силно дясното ухо, ако не се лъжа. Да. И тогава аз изпомням, че й дадох Конституцията. И мисля, че с 2 приема за 2 дена беше окей. Да, мен ми беше много странно. Аз се бях притеснила, когато тя взе да заспива, нали така, доспай се и като ти писах, защото тук е може би Да, важно да обясним, че когато дадем някакъв препарат, нали, на детето и се изисква понякога след 2-3 часа обратна връзка, да се чуеш с хомеопата, което, нали, пък ако отидем в аптеката да си купим нещо, чули сме от приятел, от приятелка, няма кой да ни каже, обади ни се, нали, дай да видим как се, нали, детето как се повлиява. Та с теб, като се чухме, аз бях много притеснена, че тя тогава заспа, но ти ме успокои, че това говори добре, че препаратът действа. много добър признак, да. Много е интересно, да, като се даде точното лекарство, как веднага има някаква реакция към подобрение. Тоест има веднага... То е доста точно реакция, нали? В смисъл, подобрението вече ние го разбираме. Аз с времето майките свикват, нали, кое е всъщност, кой симптом е към подобрение и кой не. Сега се сещам тук както ти ме пита, нали, напоследък, имам едно детенце, което е на 4, тя също преди да дойде при мен. Много, много пневмонии, много болници, много антибиотици и вече година и няколко месеца и абсолютно се справяме с всички, нали, естествено и пневмония минава с хомеопатия. Майката просто е... Има тук въпроси обаче към теб.
Само не мога да разбера от кого е този въпрос, но кой препарат в хомеопатията е най-подходящ при първи симптоми на разболяване? Добре, сега ще ви отговоря много така. Първо, че няма универсално средство за нещо, но понеже знаете шуслеровите соли и там тройката шуслерова сол е ферум фосфорикум, който обикновено естествено е при първи симптоми на някаква настинка. Нали, говорим, при най-първите симптоми може да се дава естествено и оксилококсинум, но ферум фосфорикум, тройка шуслерова сол може спокойно при първи симптоми да се дава. И аз да добавя поне 3-4 коластри. Точно така. И зелена енергия. Да, но по принцип избягваме да няма такива, наистина няма универсално лекарство, което е при някакво заболяване. Тоест, ние може да сме болни двете от един и същи грип, ти да имаш нужда от едно лекарство, аз да имам нужда от друго лекарство, затова всеки път е важно да се чуваме, нали, да решаваме кое лекарство точно трябва да се даде. То е според типа, който по време на интервюто се определя. Аз доколкото знам, във времето и типа може да се променя. Да, разбира се. С порастването децата си сменят, както и хората, разбира се, смисъл. Искам също да спомена, че много е важно. Има въпроси, да. Но ще да ти го задам след като се изкаже. Не мога в момента няма как само вие ми казвате себорен дерматит и аз да ви предпиша лекарство. Това няма как да се случи. В смисъл, ние разглеждаме човека като цяло, затова правим това дълго интервю, затова за нас е важно. Тоест, какъв тип ще излезе човек, детето, нали, в случая говорим. Оттам зависи какви лекарства, защото лекарствата имат връзки между тях. Не работим само, нали, всъщност даже при нас не е важна самата диагноза. При нас е много важно човек как реагира при самото заболяване, защото знаете, примерно, наистина, ето както сега аз дадох пример. Ани, ти може да си болна от грип, аз от същия грип. На тебе може в момента да ти е студено и да имаш 38, на мен може да ми е горещо и да имам 37 или примерно да нямам температура. Разбираш ли? Всичко това за нас е много важно. Колко вода пиеш в момента, колко си жадна. Аз може да съм жадна, на тебе може да не ти се пие. И пак да сме болни от едно и също. Това за нас няма значение. Насочвате към различни продукти, да. Точно така. Така че, нали, има значение къде се намира, как излиза, как се чувства детето, изобщо самия тип дете. Обикновено при дерматит даваме конституция, така че наистина... Следващия въпрос мога да ти може би го виждаш. Аз бих искала да попитам с какво може да се подпомагат хората в моменти на тревожност, с моменти на тревожност. С афа. Освен... Да, тя си го знае, Дарка. Ти си го знаеш за афата. Тя може би имаше в предвид нещо от хомеопатията, което така... Геосемиума не беше ли нещо такова, Петя? Да, но пак има много лекарства, които може човек да приема. И пак не мога да кажа кое. Много е така, наистина, хомеопатията не е като аналгина, който се дава при главоболие, примерно по някаква болка и, нали, ще му мине. Не мога да кажа точно препарат. Трябва примерно да се запознаеш с човека. Да кажем чемик. Като кажем, че чемик, стафизагрията при нас е първо лекарство. И пак някой, ако ми каже чемик, аз няма да му кажа писта. Трябва да му сваля картината в момента как той се чувства. Изобщо цялата картина. Това, което ви обясних.
колко е жаден, какво му се яде, как реагира, на какво се е случило преди това. Това е много важно за нас. Това е първия въпрос, нали? Какво се е случило? Тук има сега, може би, към мен и към теб. Какво Да, бихте препоръчала за ставните заболявания или по-скоро хроничен, че тук ми трябват очила, моноартрит. моноартрит. Сега там задължително започваме с една изчистваща програма. Защото за да се стигне до вече от такива състояния, организма е понатрупал много токсини и първо изчистваме храносмилателната система, чревния тракт с програмата Лесно начало, комплекс есенциални масни киселини, коластра може да се добави. След това изчистваме дебело черво и черен дроб с Aloe Fresh, Liver Cleanse. Има програма, която аз мога да ви изпратя, ако се интересувате точно. И по време на тях можем да добавим и Osteoforte, и Flexibility като продукти, но добре е да се изчисти, защото тогава тези продукти, които са специално на Aquasource, няма да бъдат усвоени на 100%. По-малък процент от тях, за да се освояват вече по-добре, препоръчваме първо да се започне с изчистваща програма. Вече Петя, ако може нещо като хомеопат да препоръча от хомеопатичните продукти. Не, пак ще кажа, че наистина всичко е индивидуално. Да. Наистина разглеждаме човека като цяло и много за нас е важно. Сега има тук въпроси. Какво е Конституцията? Да. И какво се изразява хомеопатичното интервю? Аз мога да ви кажа, че може да погледнете в сайта, сега за хомеопатичното интервю говоря, в сайта на Хирон може да влезете, там има хомеопатичен въпросник. Той е много подробен и там ще разберете в какво се изразява хомеопатичното интервю. Много въпроси, отговаряш откакто си роден. Да, като естествено за нас най-важно е човек защо е дошъл при нас, кое е основното оплакване и какво се е случило преди това. Оттам нататък ние започваме да си попълваме картинката като пъзел. Тоест започваме от тук, от там, нали, искаме да намерим на човека Конституцията. Конституцията, ето тук сега, какво е Конституция, за която говорите. Конституцията е това лекарство, което отговаря за моментното състояние най-пълно на картината на човека. В смисъл, ако да кажем, както сега, примерно, Дари пита, при тревожност, да кажем, човек, ето както вие, примерно в момента в тази пандемия, човек има много силна тревожност от самия вирус, не може да се справи и можем да го подпомогнем хомеопатично. Тоест, правим интервюто и как да обясня какво е Конституция? Начина, по който човек реагира, има различни типове. Т.е. различни типове хора. Всяко едно лекарство може да е конституция на даден човек. Т.е. ние за това си попълваме цялата картина, за да видим каква конституция е човек. И давайки най-точното лекарство, то влиза в резонанс с, нали, говорим тук за енергията. Можем да говорим и за вълни. Влиза в резонанс и подпомага. Много важно тук е да спомена, че
Не можем да очакваме, естествено, само да взимаме някакви неща и да се чувстваме много добре. Искам да кажа, т.е. че човек е нужно да работи също така със себе си и да се мъчи да се справя с това. Тоест, работата и от... Нали, не само едно лекарство може да промени. Тоест, работата ние даваме литература с Вилма, като работиме. Много често това го обсъждаме. Обясняваме защо, търсим причината, човек сам да я разбере и така. В смисъл, работата е... Така, тук сега, Светлю, аз понеже от много места гледам и коментарите. Светлю, ти си разбрал, че накратко това е точното лекарство за моментното състояние. Не, всеки човек има един конкретен продукт от хомеопатията, който отговаря на неговия профил. Например, при моето дете по-ревливо, тревожно, обича много да яде сладко, как спи, накъде. И според този профил, според това интервю или този въпросник, който сме попълнили, тя си има една конституция, се нарича. Един препарат, един продукт, който отговаря и много бързо той подпомага. Така ли, Петя? Опитах се много така. Точно така, само че той е прав, че точно за моментното състояние, защото Конституцията може да се смени, може да не се смени с години, разбира се, но много често, ако наистина човек работи заедно с хомеопатията, т.е. иска и той сам да разреши проблема, търси начина и подпомогне, т.е. може да минеме на друго лекарство. И ние даваме за момента едно лекарство и то е като една, как да ви обясня, като обвивката на лука. Тоест, всеки един стрес нанася нова обвивка върху нас. Ако не сме могли да се справим и след като ние започнем да лекуваме хомеопатично, т.е. да не потискаме, напротив, това започва наобратно да се разгръща. Дари пита много хубав въпрос. Възможно ли е да има реакция като засилване на симптомите? Възможно е. Възможно е и много хубаво е, разбира се, да се върнат и стари симптоми. Тоест, за да се появят на повърхността, за да се излекуват. Тоест, Конституцията тя е наистина като основно лекарство на човека, но той може да има нужда и от много други. Тоест, ние като сме вече големи на тази възраст, да кажем, ние сме около 40, знаеш, като малки сме приемали толкова много медикаменти, потискали сме толкова много симптоми и с всяко едно потискане ние сме правили нова обвивка или с всяко едно несправяне на някакъв проблем, отново някаква обвивка. И започвайки хомеопатичното лечение, почваме наобратно, могат да се появяват на повърхността стари симптоми, за да ги излекуваме, което е чудесно. Ето сега ти до някъде отговори на един от въпросите, които си бях така нахвърлила предварително, за да не забравя. Защо при едни действа по-бързо, при други по-дълго, по-дълъг период отнема? И ти в началото, доколкото помня, така каза, при децата много бързо се поддават. Значи, явно това е, защото те не са натрупали толкова много, колкото при нас големите хора. И за това е много хубаво. Да. И те са много чисти и много малко, при тях има малко потискане. Ама дори да има повече, защото наистина има много деца, които са приемали много медикаменти, при тях също бързо. Исках тук да спомена, както ти каза, и за изчистването на организма, нали, с Aquasource. Ние също имаме инструменти, с които чистим организма. Примерно от медикаменти, които са приемани много в годините и имат някакво отражение. Тоест, примерно да кажем,
антибиотици, ваксини, говорим за децата тук най-често, антибиотици, ваксини и кортикостероиди. За нас също, разбира се, като за нас много често също срещам проблем е контрацептивите, те също много. Там се получава един блокаж. Тоест много често даваме хомеопатично лекарство и много добре показано, т.е. много добра картина, нали, съответстваща на самото лекарство, и то не работи добре. Тогава търсим блокажа къде, както при тебе, когато сте правили детокса на антибиотиците, така правим и ние, даваме хомеопатичен детокс на самия препарат, който е приема, и той, разбира се, прочиства организма и подпомага лечението. Нали, да започне лечението нормално. Ако някой още има някой въпрос, времето понапредва така. Може да го зададе тук, може и след включването. Тези, които от вас гледат на запис, моля, оставете, напишете запис и тогава си задайте въпроса, за да знаем, че това сте огледали на запис, че сме успели в момента да отговорим на всички, които са задали своите въпроси. Можем да ви бъдем много полезни, както аз, така и Петя. Който желая, мога да го свържа с нея, да ми пише, ще ви свържа, ще се чуете и тя вече ще ви насочи какво е необходимо вие да направите за себе си или за вашите деца, за някой ваш близък. Надявам се тази вечер този един час, който бяхме заедно, да е бил изключително полезен. Очаквайте и нови срещи от нас. Със сигурност. Тук има може би последния въпрос за по-лесно преминаване през критическата. Аз мога да кажа комбинация от продукти, като афата, витамин D, Мун Баланс, крема Мунрайс, ако още в началото така. Много добре. Сега може да съм млада, но все пак съм баба и на мен ми се наложи да ги ползвам и много добре се справих за много кратко време. Вълните изчезнаха, така че който се интересува, може да се чуем, да ми пише и ще обясня, но това са основните. Афа, комплекс масни киселини или течното злато, крема Moonrise, Moon Balance и витамин D са добрата комбинация, която ще ви за кратко време ще ви помогне да се отървете от топлите вълни. Да. Благодаря и аз на всички сърдечно. Много се радвам, ако така е било наистина полезно и изчерпателно, но ние със сигурност ще се видим. От хомеопатията, Петя, има такова питане. От хомеопатията за от вълни? Хомеопатията може, разбира се, да се облегчи. През критическата по-лесното, да. Може би ще отговориш. Пак не мога да кажа. Конкретно, да. Пак, както ти обясни, това се отнася за конституцията на човека. Трябва да се запознаеш с състоянието. Така е, да. Мисля, че за тази вечер като информация да не дойде и в повече. Много се радвам, че Петя прие моята покана да гостуваш като мой събеседник в групата. Надявам се на скорошни срещи отново да са полезни, защото аз имам още теми, които искам да разискаме и да бъдем полезни на хората. Ще се радвам, Ани, и аз ти благодаря много. А на тези, които ни гледат сега или ще ни гледат по-късно, пишете коментари под поста и ще бъдете свързани с Петя. Тя ще ви насочи
аз мога да бъда от полза, така че надявам се да все по-успешно така да помагаме на много хора, защото Петя, моята цел и на тази група е да достигаме до повече хора и да им показваме начина, че има начин те да се справят Точно, без химия, без да се тровят и както точно те така. и децата си. Това го разбрах и много съм доволна и съм щастлива, че успях да го осъзная на време и да се грижа по този начин за моето семейство. Да. Сега пожелавам на всички една прекрасна вечер. Предстоят почивни дни. Всички да сте живи и здрави, щастливи, изпълнени така с много хубави положителни емоции и до нови срещи от мен. А може би и от Петя, ако приеме следващата Разбира покана. се. Разбира се, исках и аз да кажа, че моята мисия също е това. Искам да все повече и повече хора да разберат, да стигне до тях тази информация. Много сърдечно и искрено се надявам и искам наистина все повече хора да спрат да използват химията и да разберат, че има друг начин за лечение и друг начин за поддържане на здравето. И с Така че такива много срещи ще им показваме, че има начини. Да. така. До нови Благодаря на срещи! всички. Хубави уикендни дни и бъдете здрави от мен всички. Чао!